bang, ping pong, ping pong, bang, ping pong, ping pong. Uh-oh. Как я вам это мучу? Жега. Жегама. Жегама, жене плач. Запомни, моето момче, по дискотеките и баровете има много хубави жени. Обаче хубавата жена можеш да я разпознаеш само на морето, къпана и на светло. Е, гледай, гледай. Е, скишки, погледни, къв задник имало нас там. Гледай, майко, чудо. Бе, ма тя задника, ма цици не имаше задника. Що бе, ти по цици ли спадаш? А, бе, сливи и къси имат всички, бе, моето момче, ма цици. Цици. Не всички, не. Ама верно ли, че спал с над 1000 жени? Какво? Абе, моето момче, тия 1000 бяха 1995 година. Ти къде ма върна назад във времето, бе? Ма едно време какви жени имаше, враче, бе. Истински жени, бе, моето момче. Па сега иде тука на морето да чупи стойки, да покаже стандарт и да си хакне две селфита с джуките. Чуки, чуки, чуки. Ху, как ги сваляхте едно време? Нахално, бе, моето момче, агресивно. Направо като пичове, постъпвахме. Ми сегашните питате една-две и те като ви отрежете, оле, мале, ко стано? По едно време питахме по 10, 20, 30, аз съм питал и по 40. Все една-две са навият, а? Те ги сваляхме. Е, там, гледай, на плажа. Та с русичката, майко, гледай, какви краченца, какво дупенци. Крака, гъз, коса, да една жена си, няма ли не ми я фалива, моето момче? Оф, абе, знаеш ли, да отя да пробвам аз, като тебе. Нахално, агресивно. Като мене. Да почерпя нещо. Иди бе, иди, пробвай бе. Не е лоша, все пак, нали има крака, гъз, коса, пробвай. Успех, моето момче, успех. Маце, каш пиш? Маце! Една бира. Казах ли тя, една жена няма ли цици, не ми е фали.